музикалната част продължава с лице на Приста Финанс и това е номер 1 Александра Иванова. А сега ще видим Рефан колко са си избрали за свой представител. Номер 5 Микаела Помакова. Ja bih šastak s taki kopster. Njoj se rozličkam. Kao ja nešto ubira. Ама no, опять си го направил. Лице на Женес става номер 8 Белослава Минкова. Лице на Фънки Буда. Това е номер 7 Василена Накова. Лично председателят на журито ще награди участничката. Лице на обувки Латиара. И това е номер 8 Белослава Минчева. Нашите домакини също имат своя избор и това отново е номер 8 Белослава Минчева. Генералният спонсор на конкурса Мотопоа София също направи своя избор. Момичето ще получи безплатен уикенд пакет в 5-звездният хотел Белведере Банско. Да видим сега кой ще си почива. Аплодисменти за номер 2 Александра Петрова. Мотопоа София. Безплатен уикенд пакет в хотел Белведере Банско. Лице обаче сега на представителството в Русе на Мотопоа ще бъде, сега ще го кажа, но преди това искам да обявя какво ще получи момичето. Внимание! Уикенд, тест драйв с чисто нов автомобил Форд. Еха, завидяхме. Кога? Номер 3, Магдалена Рачева. Маги ще шофираш една страхотна кола. Магдалена Рачева, лице на Мотопоа Русе, уикенд тест драйв с чисто нов автомобил Форд, вероятно Куга. И ето, че дойде най-сюблимният момент в нашия конкурс, когато ще разберем двете подкласнички на Мис Русе. Дами и господа, тези 9 момичета се осмелиха да излязат пред вас и само една обаче ще си тръгне с короната. А нейната първа подкласничка и номер 3 е в конкурса Мис Русе 2024 година отива при номер 1 Александра Иванова. Браво! Трето място
кама. Второ място в конкурса Мис Русе. Журито безапелационно определи номер 7 Василена Накова. Ето, ясни са двете подгласнички на Мис Русе. Ако нещо се случи с нея и тя не може да отиде на националния кръг в София, една от двете ще трябва да заеме мястото й. Сега ето че е ред да поканя миналогодишната носителка на Мис Русе, короната Руми Мартева, която ще трябва да положи своята корона върху главата на своята следваща участничка в конкурса. Мис Русе 2024 година. Белослава. Дами и господа, Белослава, бе, Белослава. Белослава Минчева. Мис Русе 2024. Аз казах, ама ете, ще не върнем късно. Белослава Минчева, Мис Русе. Русе, да. Руми предава короната. Ето я, коронясвана е вече нашата най-красива представителка на град Русе, която ще, надявам се, да вземе първото място и да бъде следващата Мис България. Вече имаме такъв случай, помните, с Роси Иванова, най-красивата Мис България, ако не се лъжа, в новото летоброене.